Ние сме Движение Промяна за студентите и организираме този фестивал днес, Арт Мегдан, в ректората на Софийския университет. Кажете, трудно ли е за студентите сами да организират такъв фестивал? Не е лесно, но с много желание и упоритост се получава. Помогна ни исторически факултет, декана, помогна ни студентски съвет, помогна ни още много хора. Ако трябва да изброявам, просто не мога да изброя. Организирали сме почистване в студентски град, залесяване. Залесихме едно пространство между Боково. Много интересно нещо направихме четене в парка на открито, което предизвика доста голям интерес. Във вторник в студентски град организираме междууниверситетска викторина, където студенти от различни университети ще се състезават със знания и ще печелят като награди книги. Ние сме от индонезийското посолство и дойдохме тук по покана на младежката организация, което е голяма чест за нас. За пръв път да представим културата си тук в университета. Културите на България и Индонезия си приличат по това, че оценяват и пазят културното си наследство. Тук представяме батик. Това е древна техника за изрисуване на тъкани чрез восък. Всяка етническа група в Индонезия има своя типична шапка. По-късно ще представим и традиционни индонезийски танци като саман, а тук имаме кекс от оризово брашно, кокос и рисо. Какво искате да промените с тези стъклени бележки? Искаме да направим един стъклен човек, който пропуска всички нови идеи и променя нещата. Именно за това, че стъклото е чисто и неопоръчено и един вид разваляме статуквото, разваляме закостенялото. А ти какво учиш? Всички ние сме от група Точка Ние и всички учиме в Нов Български в департамент пластични изкуства. Вашата организация се нарича Промяна за студентите. Какво искате да промените? Искаме да променим доста неща, да променим обществената нагласа към образа на студентите в България. Специално за студентите смятаме, че има много качествени хора, които се занимават с изкуство, които се интересуват от изкуство и смятаме, че това е една добра възможност да покажем точно това пред обществото.